И продължаваме с нашето епично пребиваване в затвора. И сега тук говорим с старецът, който най-вероятно ще ни дава някакви инструкции. И гледате, просто виждате и забелязвате за какъв облик на нашия герой става въпрос. Доста изкуствени уши, между другото. И отново трябва да се бием. Имаме задача да влезем в ринга. И виждаме този приятел доста така добре загрява. И ние просто си пукаме врата, което е така подразбиращото в случая. И нека видим сега. Победи противника си. Така, доста силна татуировка. Това мисля, че е китаец, може би някой чаолин. Жилово копеле ми изглежда. Така, една серия от удари от наша страна, обаче без успех тук. Оу, добре. Страшно комбо. Ляво круше и отклони. Знаете, тук доста боксови елементи има. Така, не пада обаче отново. Още една серия и отново е на крака. Още веднъж и отново е на крака. Брех, че е здрав. Отново е на крака. Добре, същото комбо. Добре, най-накрая го бутаме, но той става мигновенно. Отново го бутаме. Отново става и какъв шут изяжда просто. И се свлича до колоната. Просто все едно нищо не е станало. И по-точно една седмица по-късно. Добра битка се получи. Ние сме пред килията си. Това най-вероятно е някаква проверка на полицията. Понеже виждате за какво става въпрос. Трябва да тръгваме с един от пазачите. Да видим какво ще се случи. Така. Защо обаче има толкова охрана? Не е ясно в случая. И при всички положения сега ще разберем. Така. Къде сме се запътили? А. Вито има почивен ден днес. Уоу, ще можем да излезем от затвора. Последвайте човека на Галанте. Не, едва ли ще излезем вън, просто сигурно ще можем да се разхождаме свободно. Ох, да, стига съм кихав тия епизоди. Оле, майко, много мраз да кихам. Да, мерси. И така, може да проследим диалога. Трябва да поемем този матч. И щял да бъде добра тренировка за нас. Влез в пералното отделение и се приготви за битка. Значи ще се бием с някой. Уоу, организирани срещи. Такива организирани боеве и в затвора дори. Да. Може би ще се бием с този. Доста огромен е, така като гледам. И това са черните като цяло. Преби противника си. Уоу, каква добродушност от страна на девелоперите. Преби противника си, просто. Добре, започваме. Доста убедено сега, нокаутирахме го вече веднъж. Така, натисни десен бутон, за нокаутираш ти удари. Леле майко, какво коляно изяде. И също е пътник. Тропясахме го, буквално. И много добре се справи. Получаваме и пари, най-вероятно. Полицията идва, най-вероятно. Това е един от пазачите. И как всеки се приструва, че не прави нищо. И така, да. Отиди при пазача, имаш посетител. Кой ли е дошъл на свиждане? Сега ще стане ясно. А това е майче сестра ни. Мисля, че да. Нека видим какво иска. Ще се омъжва. Леле за Бога. Майко. А ние колко време ще стоим в затвора? 10 години беше. Да, той човек си е прав. Защо почват да го упрекват в случая.
Става въпрос за мама. Така. Да. И кофти история като цяло. В момента може би епизодът е без аудио, понеже създава леки проблеми звукът на играта и не знам, някакси не е много приятно за вас, когато гледате това нещо вече. И отново една седмица по-късно ние спим си като like a boss. Ох, наглия полицай как тропа. И да, това е, както виждате, една голяма кът сцена беше. Отново имаме задача да последваме полицаят. Отново по същия маршрут. Ние сме точно до стълбите, което е удобно в случая, защото хем не се разкарваме много, хем е добър начин за бягство, ако нещо се организира все пак, де. И така. Къде сме се запътили този път? На всеки ъгъл има полицай, бе. Това пък направо. Добре, слизаме надолу. Най-вероятно. Да. Отново кука. И отново. Добре. Чистач ли? О, за Бога. Тия се къпат. Поне да имаш някакви стени. И се къпат с боксерки. Направо страшна работа. И оу. Доста... Доста кофти тръпка. То... Право са омазани тези работи. И трябва да чистим. Миризмата най-вероятно е доста кофти и доста неприятна. Но все пак в затвора нямаш голям избор от това какво да правиш. Трябва да правиш това, което ти се каже. И... Оле, ужас. Така, един го изчистихме. Сега трябва да изчистим и другия. Това явно е ръжда. Поне не става бързо. Леле, леле. Какъв тапанар и какъв задник просто. Ние тъкмо изчистихме, той отиде и се изпика като първия човек. Нямам думи. Така. Отново трябва да почистим тази. Е, браво, иди пак в другата сега. Говедо. Какво маха тази палка? Не... Както и да еде. Много ме дразни такива. И да. Епизодът преминава в битки, чистене и следене на пазачи. Така, вземи си души. О, това ще бъде интересно сега. Това определено ще бъде интересно, ако нали се вижда това, което трябва да е, защото като гледам тия пичове са с боксерки, което в случая не е... Да, и ние сме по боксерки. Но виждаме завиден гръб от наша страна. Да видим сега какво ще правим. Така. Добре, добре, добре. Обаче без сапун, без шампуан. Доста странно. Добре, добре. Оу. Май ще си имаме проблеми тук. И виждате самото самото полицайче какво е продажно и така колко е корумпирано. Оу. Уоу. О, за какво става въпрос тук? Това явно са някакви гейлове. И сега ще имат проблеми. Така. Добре, излечете по трудния начин. И сега трябва отново да ги напредашим най-вероятно. Този е много смешен, който е отляво в момента. По-пълният. Вижте го просто каква несиметрична фигура. И доста е хлъзгавко, а? Оу! Ще ме изкеш сега да му фаним главата и да го шибнем в мивката. Но за жалост и той ни нокаутира вече веднъж. Така.
всичко да сега върви по план, но тези двамата, знам, и можеха да помогнат, ще стане доста по-бързо. Какъв шут отнася? Изчакваме го да се изправи и сега отново може би ще има някакво комбо. О! Така. Добре, той би трябвало вече да е към краят на своето... на своята кръв. Понеже както ние, така и той би трябвало да има хелтбар. И долу в ляво отново виждаме туториала, който е по-точно лек удар, силен удар и как да избегнем удар. Леле, бах ти пича. Хайде бе. Да, ето. О! О! Край! Тейкдаунахме го. Но веднага ни започва другия. Какво комбо? Леле, това беше доста сериозно. Така, сега и той ще си отнесе. А този долу дебелят как падна. Все едно сме го сгънали. Така, в несвя се явно. Но нека се фокусираме върху сегашната битка. О, същата работа. О, пау! Добре, идва и полиция. Трима. Да, сега ние ще си го отнесем от полицията. Едни шутове. Да, и в карцера най-вероятно. Така. Да. Отново сме тук. Но в случая нямахме никаква вина. Което е кофти и тъпо. Но няма какво да се прави. Дано само скоро да излезнем от самия затвор. А това какво е тука? Оо! Майката на Вито е починала, докато Франческо му е била на посещение, което е ужасно, трагедия. Но няма какво да се направи в случая, все пак сме в затвора. Мисля, че най-накрая излезнахме в двора на затвора. И тук имаше рима даже, не, така лекичко. И уоу! Голямо чифте изкара то. Ирландците? Не знам дали някой от вас чете историята, понеже на мен не ми остава време да го прочита това нещо, докато коментирам, понеже няма как да имам мисловна дейност, нали, да коментирам и в същото време да чета. О, този пич му беше посинено окото. И отново ще се бием. Това е О'Нил. В този епизод големи побойници го раздаваме. И остават колкото към 3 минутки, в които сигурно ще са запълнени с бой. Отново. И то в затвора какво да правиш друго? Само измами, боища и... Общо взето въртене на далавери с чингетата. О! Какъв ритник изяжда. Дали ще успеем отново да го ритнем? Виждаме, че става със затруднение. Така, ох, каква глава. Мале! Мале! Е, това е. Нокаут. Но отново остана. Така, и сега вече те го довършваме май-май. Така. Избягваме, след което круше отново апъркъп. И той, о, вади нож. Това вече не е честно. Леле, само да не на мушка. Понеже, о. Да, отново така едно коляно в областта на ребрата. Още едно, леле, в слабините. И дали ще го намушкаме? Да. О, Нил вече няма как да стане. Майко... Да. Никой не ни е чул, никой не ни е видял. Не ни е видял по-точно. Така, това килия ли е? Това сигурно е на Галанте. Това си е като цял апартамент. Виждаме канапета, рафтове, маси, пича си пие чай и... Не знам, просто... Дори има и... Готварска печка, на която готви. И това е било в затвора. Значи... Така. Добре, към краят на епизод сме. Надявам се този път също самият епизод да ви хареса. Виждате, стараем се да балансираме нещата и като цяло да изравним Мафия 2 с останалите поредици. Дайте вашият положителен вот за клипа.
в коментарите, нали, този път се опитах да е леко по-динамично, понеже знаете, че самата поредица не се снима от мен и няма как да правя коментара по време на игра и съответно така няма как да имам същата реакция, примерно като при Mirror's Edge беше, не е лайв коментар. И да, не забравяйте да харесате нашата Facebook страница, да посетите блогът на канала и като цяло да догледаме сега 20 секунди, които остават. Това е епизод номер 11. Така. Добре. Пичовете на Клименте, на Галанте, които са покрай него, само намазват, понеже всичко, нали, е оридено. И да, това беше от мен за този път и до чуване.